Ама, Наш капитан. наш капитан. Ще го прочета. Да си жив и здрав, строен и прав. През идната година никъде да не грешиш, където и да вървиш, дори извън нашото... точно. Пътуваш и мечтаеш, тъй нас да внимаваш. Поздрави най-сърдечни, твои приятели вечни. И пак дружината са подписала. Твои приятели вечни, Вики, Кари, нас също ли? Почти. Ама ти продължавай да четеш. Вики, Марианка, Леля, Миленка, Вики, Ники, Нина, Сара, Снежинка, Тишо, Криси и Калинка, Жени и Мирелка, твоята приятелка Хубавелка. Домни си, да. Мерси много. Бай! Чакай, обърни. Бай! Да, виж. Андрюс. Ти тук по-долетя. Който пише такова. Да. Да, основно. Някой да ги снима.